бабо. Седни. Марина, ела да седнеш на столчето. При баба ли? Ай, ела при баба. Ела. Ай, Какво има? Седни на столчето първо. тука. Марина. Марина. Марина! Айде, аз ще се взема столчето. Айде седни на столчето. Айде сега, Зеле. Зеле. Толкова ли беше? Марина! Хайде, ела да седнеш на стола, бе. Марина! Ела, Чиз! Чакай, тя принесе багажа видеото.